По време на Britannica Challenger Camp децата преминават едни 8 дни, в които се занимават на английски език, като всеки един ден има различна тема, която е свързана с черта от характера, която искаме да изградим в децата. Деня преминава в 4 сесии на английски език, като приключваме с вечерна програма. Всяка една сесия с различни занимания, дискусии и игри помага на децата да разпознаят черта от характера, която ще им бъде полезна за напред и да се научат да я прилагат. Това е едно уникално изживяване според мен. Забавно, полезно и приятно. Много ми харесва. Лично аз бих отишъл още един път, дори няколко пъти. По време на тези 8 дни, които децата прекарват на Britannica Challenger Camp, те имат възможност да намерят много нови приятелства, които да продължат за дълго време напред. От самото начало те започват да опознават останалите, вече в края на лагера им се доверяват и стават наистина приятели за дълго време. Да, запознах се с много други деца и създадох нови приятели. Аз, например, познавам почти целия кемп. Поддържаме връзка все още. Контакта с връстниците им изцяло на английски език в една изключително неформална среда, което им помага да открият нови неща за себе си, да се свържат с природата, да се научат как да я ценят, да се радват на нея и да я опазват. Освен заниманията по английски език, всеки ден за децата определен час, в който те спортуват и работят с скаутски екип. Скаутите са професионалисти според мен. Те нямат грешка. Като това наистина е много забавно преживяване за тях, защото са изправени пред различни предизвикателства, които скаутите разработват за тях и съответно, работейки в екип отново, ги преодоляват. Това, което характеризира Britannica Challenger Camp е за колко малко време, само за 8 дни, децата могат да израснат като личности и огромната емоция, която те преживяват по време на тези дни.